Здравейте! Искам да продължа своите анализи върху темата за ценностната идентичност на личността. Моите наблюдения, експерименти, които проведох, не все повече ме убеждават колко е необходимо да се разговаря с младите хора, пък и не само с младите, тези въпроси, защото струва ми се, тук е скрито разковничето. У нас, като общество, най-значимият, най-сериозният проблем е това. Личностна недостатъчност. Не се разбира какво е това личност, не се цени личността. Някакво даже, бих казал, диво, инстинктивно недоверие и безразличие към личността и към личностното изобщо. Това е ужасно. Разбира се, то е обяснимо. Ние като общество излизаме от един така 50 годишен терор спрямо личността, осъществен от комунизма. Комунистите се опитаха да изкоренят личността. Изглежда в тая насока доста са постигнали. Личността беше така прекършена. Личностното в човека беше смазано. И ето, в резултат берем сега плодовете на тая крещяща безличностност на масовия човек у нас, на масовия българин. А тя се проявява във всички сфери, във всички човешки реакции. Безлично е, примерно, когато забелязваш такива ужасни недостатъци в начина, по който се управлява държавата, да си мълчиш. Това е проява на безличност. Личността реагира. Личността, развитата, цялостната личност, тя същевременно е и гражданин. Такава личност е гражданин. И няма как гражданинът да мълчи, преспълнен безразличие или глухо да роптае, както обикновено се прави у нас. Това е недостойно за една личност. Това е подло. Това е признак за слабост. У нас обаче, знаете, точно така се прави. Та значи аз правих така своите наблюдения напоследък, опитвах се да разговарям с, казах го в предишни коментари, с младите хора. И все повече се убеждавам колко е необходимо да се разговаря, да се мисли, защото с тях сякаш изобщо не е говорено. В семействата, предполагам, вие може да си представите какви хора, всякакви хора има, родители и така нататък, самите те. Огромната част от родителите не разбират тия неща. Това са сложни и психологически и така нататък. Нито пък са образовани в това отношение и не може да очакваме да бъдат образовани, да подпомагат децата си, да ги насърчават и така нататък. Значи всичко е оставено на произвола, на хаоса, на случайността. Ако просто така има някакви дадености, има заложби всеки човек, на тяхна основа, ако нещо покълне, на тяхна почва, така съзнателно да се култивира личностно отношение, заедно с свързаната с него свобода на мисълта, на чувството, на действието и така нататък, тия неща у нас, разбира се, липсват. А в училището, пък това сякаш е основен дефект на образователната система, всичко е устроено така, че съвсем не се насърчава самостоятелността, автономията на личността. Всичко е направено така, че учениците, като се подчинят на, така, на канона на това образование, да бъдат изпълнителни, да учат, да се подчиняват, да зубрят и така нататък. Точно това е начинът да се убие тяхната личност. Всяка проява на личностно отношение се оценява като бунт и като съпротива спрямо самата образователна система. Учителите са поставени в абсурдната ситуация да бъдат нещо като стражи на една отжигала времето си система, която има за своя цел обезличностяването на нацията, на обществото, на индивидите. Това е ужасно. И само се говори за реформи. Нали, всичко, което се прави, са палиативни, половинчати и прочие мерки. За замазване на очите, за самоуспокоение, за политическа употреба и така нататък.
сериозни са тези въпроси. Дошъл е момента, разбира се, трябва да се влияе съзнателно на случващото се. Виждате какви ужаси се случват около нас. Това е проява и на ценностен дефицит. Тия неща са свързани. Личността е, има някаква стойност, някакво качество според ценностите, които свободно е избрала. Липсата на осъзнати ценности, така, ценностната неяснота, мъгла, в която пребивават мнозинството от индивидите, е предпоставка за ужасни злоупотреби с свободната воля, бих го казал, или страшни прояви. Примерно, виждате как медиите ни обсипват, нали, приятел убил приятеля си, момичето убили приятелката си, защото била красива и прочее. Това са ужасни неща и те са симптоми за един крещящ така ценностен вакуум, в който пребивават, съществуват младите хора. Трябва много да се мисли пък и да се работи, защото тази ситуация е изключително сложна. Това, това са човешки феномени, които, разбира се, свободата е основния фактор, но трябва да възникне една атмосфера, в която личностното, обществена, социална или как да го нарека, социокултурна атмосфера, в недрата на която да се зародят такива, да се създадат предпоставки за зараждането и за насърчаването на личностното отношение, на освободеността, на мисълта и така нататък, за едно по-гъвкаво поведение, определено, разбира се, от ценности. Значи факторът, който прави личността и придава нейната значимост, нейната стойност, това са ценностите, които тази личност свободно е избрала. Колкото по-голяма свобода на в избора на тия ценности, то означава, че индивидът разбира и е оценил предимствата на дадени ценности над други ценности. Това е именно показател за личностна развитост и личностно, така, на личностна зрялост, бих казал. Това е като начало. Аз ще говоря още, доста наблюдения имам, наистина бих желал да ги споделя. Аз се надявам това да, така, да предизвика и дискусии. Благодаря ви за сега за вниманието.